Готови сме за матча в събота. Очакваме един тежък матч. Играем срещу най-добрия и най-добре подготвения отбор в А група, според моите виждания. Въпреки това, допълнително така сме мотивирани да вземем един реванш, тъй като, знаете, първия полусезон домакинския матч тук го пропуснахме. Не знам по каква случайност е, същата съдийска тройка ще ни свири и надявам се така да зарадваме нашите фенове с един добър успешен старт. Ако някой не знае, Кабаков е съдята, даже си говорихме на майтап, че на 99 познахме майтап. Аз на 100% познах, че той ще бъде. Да, и съблеканата, като разбраха днеска и взеха се смеят момчета. Кой мач свири той? Той свири тук с Разград, с Луговец Разград, ако си спомняш, да. Есента. Въпрос. Значи Луговец започнаха по-рано подготовка. Голям плюс ли? При всички положения много голям плюс, защото вече са така навлезли в оптимална форма, имат доста мачове, сериозни мачове. Не съм съгласен, че са в някакъв шок след отпадането. Видя са, може би, много така разумно го направиха това турне в Англия. Играха срещу един от толкова известен отбор Евертън, много добро представяне. Мисля, че там нещата са много добре в момента, но пак казвам, това ни мотивира ние тук да се представим максимално добре. Аз и това искам от моите футболисти, да дадат максимум от себе си. Това, което в момента го показват на тренировките, това да го покажат и на матча, това ще бъде достатъчно. Колко човека няма да може да използвате? Няма да мога да използвам с контузените Камазова, Дончо Атанасов. Божил започна да тренира, може би ще попадне в групата, вероятността е доста голяма. Тези тримата човека няма да могат да. И Вилиняни също, той е с частично разкъсване, така увредена външна връзка. Така че 4 човека, футболисти, основни футболисти, стартираме без тях, за съжаление. Без да разкриваш тайни, какво е дерджето на Камазова? Няма тайни, там вече медицинското присъствие. Там те си казват думата, че човека прави резонанс, нещата върват много добре, започна да бяга, още стопка обаче не е започнал да. Не подлежи никакви операции? Не, операция, не е става въпрос за операция. Можа да разбраш, що са смели момчета, че Кабавка на начина серия. Имат претенции към него в този мач. Нищо не мога да кажа повече. Много деликатно се Деликатно е, да. Ще се. Не, аз съм длъжен да питам, може да последва някакъв отговор. Не. Това е само, но аз очаквам на 100%, че той ще бъде за този матч. Има ли поставена някаква конкретна цел пред отбора пред 100 годишна? Утре, доколкото разбрах, ще влизат нашите началници, ще говорят с отбора. Конкретна цел винаги да има, разбира се, без цел няма отбор. Но от сега ви казвам, че ние ще се стараем така и по случай този юбилей, който го има в футболния клуб, да направим всичко възможно това класиране да бъде така най-успешно. И единството, което ме притеснява, това са контузиите. Ако всичко е на линия от това, което го имаме като кадри присъствие, мисля, че е възможно в посилите ни да направим едно много така успешно класиране. А селекцията е приключила ли? Не, селекцията не е приключила. Търсиме офанзивен футболист, търсиме нападател, по-точно краен нападател. Няма футболист, на който така да се спрем. И продължаваме да търсим, следиме така. Имаме връзка с менеджери и ние, доколкото може така се интересуваме. Но вие знаете, че хубавото, качественото, то се обира бързо. Сега нещо, ако от някъде изникне някой футболист и ако представлява интерес, смятаме, че може да ни върши работа, ще го привлечем. Имам уверението на шефовете, те също така полагат разбиране и правят всичко възможно да се вземе такъв футболист. Категорично Лазаров не. Той е подписан с вас. Не е ставало въпрос за Лазаров, не знам. Не е ставало въпрос. Да. Ма той подписа, днеска чета, че е подписал. Да, така чета днеска. Платиш?
По-голяма ли по-малка конкуренция очаквате за призовите места в сравнение с миналата година, предвид, че Локомотив, Полит и Литекс бележат и отстъпления в съставите си? Ами, не, смятам, че ще е още по-интересно първенството, особено така първите 6 отбора. Конкуренцията така се усилва. Имам предвид отбора на Ботев Пловдив. Аз не знам защо. Да, Литекс има там някакви сътресения, но те футболисти, които остават, са доста добри, с много добър голям потенциал от гръбнака на младежкия национален отбор. Мисля, че те ще продължат така да бъдат фактор в първенството, както и отбора на Ботев Пловдив, там доста сериозна организацията. Виждам, че отбора на Локо София прави много добра селекция. Отбора на Миньор Перник имах възможността, там тренирахме заедно в Банско на втория етап от нашия лагер. Много добро впечатление ми направи, така че мисля, че едно 7-8 отбора ще бъдат в много качествена селекция и ще бъде по-интересно първенството. Искам към селекцията да ви върна отново. Берегонци дойде в момент, който очаквахте нападатели. Той всъщност нападател трябваше да бъде или знаехте, че е към? Значи Берегонци го следим от един месец, искахме да го вземем, чакахме да свърши първенството. Той не беше плануван, точно на тази позиция търсим човек. И другото, не разбрах, Камазова тренираше в Бразилия, забави се заради някакви сватби, много добра форма беше, веднъж дойде контузия. Не погрешна информацията. Той завърши първенството контузия, игра с болки, мисля, че това го знаете, цял втори полусезон с болки в колената. Оказа се, че има някакво закъсване, точно не мога да се изразя така с медицинска терминология да ползвам, но така се казва закъсване на сухожилие на коленната връзка.